Добър вечер, уважаеми зрители! Вие сте с прогнозата за времето по Българската национална телевизия. След рязкото и съществено затопляне днес, утре ще бъде още по-топло, но през следващите дни максималните температури слабо ще се понижат. Акцент във времето утре е вятърът. Ще духа временно силен южен вятър с пориви в областите в жълт цвят до около 100 км в час. С него ще нахлува по-топъл въздух и максималните температури утре ще бъдат между 19 и 26 градуса, по Черноморието от 13 градуса на север до 19 градуса на юг. През деня облачността бързо ще се увеличи и първо в западна, а по-късно и в Централна България ще превали, а на места и ще прегърми. Още по-ветровито ще бъде в планините с силен, а по високите части бурен югозападен вятър. Температурите и там ще се повишат и очакваните валежи ще бъдат от дъжд, само по най-високите части от сняг. Силен южен вятър и съществено затопляне и в много райони от Балканите утре. В западната половина от полуострова ще бъде с валежи, на места интензивни, а температурите там ще се понижават. Още през нощта срещу събота вятърът у нас ще отслабне. В събота и неделя валежи ще има на повече места в източните и планинските райони, понеделник в Западна и Централна България, а във вторник вече в цялата страна. Това е прогнозата за времето. Желая ви спокойна нощ!